Добро утро! И добро утро е от язовир Безден, където всъщност съм на представяне на пръчките на FreeSpirit и на Harrison, защото честно казвам съм си харесал едно-две неща и искам да видя кое какво що. Определено съм си харесал един Harrison, който трябва да го пробвам днеска. И на това представяне всъщност Кузман ще ни обясни, Кузман, който е вносителя на пръчките FreeSpirit и Harrison, ще ни обясни за видовете пръчки, как се държат и така нататък. Тук ще е също Люси, който ще помята и ще покаже колко много може да мята. И така, така че след малко започваме, ще е интересно. Его е Кузма, бе. Кузмане, кажи сега, каква пръчка да си взема, защото нямам никаква идея, честно казвам. В смисъл, не съм от най-добрите хвърляши, но нещо, което хем да постигам някаква дистанция, хем да ми доставя кеф за риболов. Какво да избера? Защото гледам, бая си нареди от тук. Банка, ако искаш пръчка, която да не е за дистанция, е хубаво да се ориентираш към 3,25 либри, 12,6 фута, което определено е много по-добър вариант за един любителски риболов. Без дистанции, без далечни размери, като 150 метра и така нататък. До 100-120 в този диапазон тези пръчки спокойно покриват дистанцията с стръв и са много добре завадени на риба, поради простата причина, че те са меки, в същото време имат добър гръб в средата на въдицата и много добре се държат на риболов и на дистанция за около 100-120 метра. Ето, Ванка, е един от моделите, който FreeSpirit предлагат. 12 фута 3,25, 12 фута 3,5, 12,6, 3,25, 12,6, 3,5. Това са прекрасни пръчки за риболов. Не за екстремни дистанции, за по-близки, но са много приятни за риболовец, който не е състезател, който не е за състезателен риболов. Тоест тези са си изцяло за кеф, абсолютно, да си правиш кеф. Абсолютно. Да. Те са за по-близка дистанция, меки пръчки, сравнително добре работят и за дистанция, но не е над 120 метра. Това е CT Hex, който това е най-ниският модел на FreeSpirit, който от порядъка между 300 и 370 лева. Това е цената на пръчката, приблизително. Следват съпосъщи. Един въпрос за CTX-а, защо му е такава оплетката всъщност? Винаги съм се чуял, нали, на повечето и на E-класата, и на HS-а и така нататък, оплетката е много сходна, а на CTX-а е много по-различна като. CTX-а по принцип е нова разработка на FreeSpirit, която е с южнокорейски карбон и хиксообразната оплетка, която е завършиха на тая пръчка, всъщност дава здравината и възможността тази пръчка да е по-бърза. Тоест не е просто козметично направено. Не, то не е за красота. Това всъщност е хиксообразно направена оплетка на карбона, което допринася за по-бързото възстановяване на пръчката. Тоест бързината на пръчката и точността на хвърляне е много важно. Да. Затова всъщност е направена и тази оплетка на карбона на CTX по този начин. Ясно. При E-класата карбона е по-висок клас като качество, като начин на навиване на карбона. И в случая E-класата е малко с една идея по-добра, като гъвкавост на самата пръчка. При E-класата 3-либровата или 3,25-цата на E-класата е малко по-мека спрямо CTX. Това е от начина на навиване на карбона.
тук карбона е под 90 градуса, няма хикс образна оплетка и е малко по-жилва самата пръчка. Тя отново покрива горе-долу същата дистанция, но тази пръчка е спрямо карбона на CTX. Тази пръчка е по-бърза от CTX. По-бързо възстановява, по-бързо работи, което е по-добре, защото това е смисъла на всичкото това нещо, да работи пръчката бързо, бързо да изпразва, бързо да зарежда и бързо съответно да се възстановява. Това е основното на качеството на пръчките. По принцип пръчките всички са направени с High Resolution Carbon, който CTX и класите са южнокорейски, с занижено съдържание на смола. Смолата всъщност спойва карбона и това, за да се намали тежината на пръчката, FreeSpirit използват по-малко смола, т.е. по-малко свръзка между карбона, но с това допринасят за лекотата на пръчката. Карбона става малко повече, но в същото време по-здрав и е много по-качествено като работа. Двоен контрол върху качеството имат изработката на FreeSpirit и се работят не с китайски карбон. Тези две серии се работят с южнокорейски карбон. Останалата част от пръчките S-Lite, примерно, се правят от съвсем друг карбон, който е пак 1К, но е друг тип карбона. Тук нямаме хикс-образна оплетка или самия карбон е под ъгъл цялата му оплетка. Пръчките са по-меки, повече за риболов стават. Има една единствена пръчка, която е S-Lite 13 IF, която е за дистанция. Всички останали пръчки на S-Lite са доста меки, сравнително много добри като работа с риба. Много добра работа имат с рибата, но не могат да покрият дистанциите, които покриват примерно същия размер E-класата и CTX. Да. А защо всъщност FreeSpirit са решили с толкова различен макародържач да подходят към S-Lite? Това е нов... ми направи много такова впечатление, като видях да. S-Lite. Това е нов макародържач на Fuji, който е много е, така бих казал, доста е... много е красив и така придава на пръчката още по-добър завършек, по-елегантен, защото пръчките са малко по-тънки от всички останали, от E-класата, от CTX-а, от HS-а, са малко по-тънки и стават по-елегантни с този макародържач на Fuji. Следва модела, т.е. HS модела, това е върховата акция, върховата пръчка, която се прави ръчна изработка в Англия. Работи се само с японски карбон. Също тук варианта от 20% по-ниско съдържание на смола за пръчките, което ги прави много леки, много бързи и изключително качествени. Тук имаме два варианта на HS 200, които 200 всъщност значи 180 метра. И двете пръчки, и 12 футовата, и 13 футовата пръчка. 12 футовата покрива 180 метра, а 13 футовата вече дига над. Стига до 200 метра. А то ми направи впечатление, че има няколко вида HS. Всъщност HS, да, HS 200, да, и да. Значи HS 200 е за екстремни дистанции на риболов. Той е повече обърнат към състезателния риболов, към хора, които отиват на състезание. Там се гони с дистанции, пръчките са изключително качествено изработени и много сигурни. Било с хвърляни с PVA, било с по-тежки улова и работят прекрасно точно за това. За да стигнат дистанцията там, където е необходимо на състезателя. Другите модели, които са HSIF, то е по-освободен горе. Т.е. върхова акция е, това де-факто прави пръчката по не толкова за екстремни дистанции, но работи много добре, много хубав, много добре работи за риболов и е за по-близки дистанции, но е прекрасна въдица с изключително качествена работа за риболов.
И тук имаме най-новата, която е пловкарския вариант. Пловкарската серия, която е HS Special Power Float. Това е всъщност една прекрасна въдица за пловкарски риболов, която FreeSpirit произвеждат отдавна, но за първи път тя е в България. Това е много яко. Наистина много лекичка и направена приятна въдица, е която... HS японски карбон на турей. Да. Изключително лека, 192 грама е пръчката, 13 футова и е прекрасна за пловкарски риболов. Едни харисани, от които ти вече добре знаеш, че аз ми си харесал една пръчка. Да. Да, и най-вероятно скоро ще трябва да я взимам някак. Uh-huh. И за тях да ни кажеш малко. Сега хариса на всички модели, които са тук в момента, са ръчна изработка с японски карбон. По принцип харисан всички пръчки ги правят ръчна изработка. Използват японски карбон на Митсубиши. Изключително качествени пръчки с много добро позициониране, точност и работа за стръв. Поднасянето на стръвта, съответно работа с риба. Тук са Torex 12325, което е изключително добра поръчка. Torex T Special, което е 12.6, една от водещите пръчки на Harrison. Съответно трибучет, които са ориентирани към спортния риболов, т.е. за състезателен риболов, екстремни дистанции. И най-новия модел, който е Aviator. Там имаме 6 модела, от които са Aviator Flex, Aviator Plus, Aviator Terry Edmunds. Това са най-новите модели на Harrison, които са изработка 2017-2018 година и са изключително качествени за по, така бих казал, между 120 и 150 метра риболов. Може да се натоварват, но не са за екстремна дистанция. Специално трибучет Light, те са всъщност пръчките, които трябва да се използват за, съответно, за спортен риболов. Значи от толкова пръчки, дето гледах, мисля, че вече знам какво съм си избрал и това е това Harrison. Това е Torex TE 12635 Ози, което честно казвам ми се струва като моята пръчка, моята бъдеща пръчка буквално. Така че съвсем скоро време това ще го има във филмите. И с това закриваме днешния ден и днешното видео. Беше доста интересно, имаше страхотни пръчки, аз си харесах пръчка. И въобще нещата се развиха повече от добре. Едно от най-добрите представяне на пръчки правилно до момента. Така че това е за сега. Живот и здраве! До следващото видео, което се надявам вече да е риболовно филмче.